едно представяне на алхимията по учителя. Поне така в едно встъпление, аз на тези теми, на някои теми съм държал цял цикъл лекции в братския център в София. Тук мога накратко да опитам така едно встъпление да направим, едно начално запознание, пък вече който иска може да изследва темата допълнително. Мога да представя материалите от тези лекции, които в София, тъй като който не е в София, не, поне да може на файл да чете. Има и група в Viber по практическа алхимия, който иска може да го добавя и там също да получава информация, нови неща, като имам. И за тези лекции, които вече сме минали, да може в детайли, защото за въздушния елемент, за дишането отделна лекция може да има, за водата, но тук мога да опитам накратко да кажа за разните елементи и като за начало една от причините, поради които аз започнах тази тема да разглеждам, като се говори на хората как трябва да живеят, те мислят, че е нужно да минават през опитността на миналите поколения. Това е невъзможно. Нещата не се повтарят. Преди 2000 години Христос дойде на земята, избра 12 апостоли, които изпрати по света да проповядват. Мислите ли, че и днес ще стане същото? Днес Христос не търси 12 апостоли, а казва на всички хора да изучават светлината, въздуха, водата и хляба. Ето тук имаме елементите и това е насоката, която ние като ученици можем да следваме за нашето развитие, Христовия път, но новото, което Христос очаква от нас. Значи, днес Христос не търси 12 апостоли, но казва на всички хора да изучават светлината, въздуха, водата и хляба. Тук още искам да кажа, бях срещал преди време в беседа от учителя, разказва, че по негово време 12 братя около него искали да бъдат като апостоли около него и той коментира, нали, това нещо. В този смисъл беше, че да си апостол не е лошо нещо, но не е практично. Практичните неща са на място и аз така, нали, с идея тук да представя конкретни практически методи за работата с тези елементи, с светлината, огъня съответно, въздуха, водата и хляба и твърди елемент, също така да кажем, и неща, които могат да подпомогнат духовното развитие, здравето и дори начина на живот, събитията в живота също има неща, които могат с алхимически методи да се подпомагат. Защо съществуват химията и алхимията? Защото съществуват хора на Земята. Ако нямаше хора, нямаше да съществува нито химия, нито алхимия. Химията изучава външната страна на светлината, а алхимията изучава цветовете на светлината, начина по който се боядисва. Значи алхимията изучава вътрешната страна на нещата. Къде е силата на живота? В Слънцето. Алхимиците вземат златото като символ на живота. Те свързват златото с Слънцето. За да разбере какви сили се крият в Слънцето, първо човек трябва да изучава благородните метали, свойствата им и законите, на които те се подчиняват. Старите алхимици са търсили начин да превръщат неблагородните метали в благородни. Те са търсили още и жизнения елексир. Някои са го намерили, а някои продължават да го търсят. Които са го намерили, наричаме посветени гении, свети и гении на човечеството. Моя фокус в случая е по алхимичната цел за безсмъртието, елексира на безсмъртието. За превръщането на металите, това също го има като вариант, но първо по другия въпрос да действам, аз това предлагам. Така съм чувал, че учителят е бил превърнал сребърен предмет в
Тоест, че го е показвал това превръщане на металите, но ние като ученици да се фокусираме първо върху безсмъртието, а пък вече там каквото трябва, нали, може и другите сфери на алхимията да развием след това. Съвременната наука трябва да служи на живота. Затова и на вас казвам, изучавайте всичко онова, в което може да вложите живота. Дръжте идеята за живота като свещена идея в ума си. Мислите ли за живота, каквато и тъмнина да имате в съзнанието си, ще се разпръсне. Любовта ражда живота. Стремете се тогава към любовта, за да придобиете живота, който осмисля нещата. Вложите ли живот в науката, всички нейни отрасли придобиват смисъл. Нека всеки от вас почне да изучава по един предмет – математика, естествена история, химия, физика, философия, но с ново разбиране, с нова светлина. При това положение, времето, което посветите на науката, ще се възнагради. Възнаграждението се заключава в развиване на скритите сили в човека, чрез които той се свързва с разумната природа, както и с съществата от разумния свят. Като ученици стремете се към положителното, към неизменното, към вечното. Това е съзнателният, разумният живот. Човек се стреми към вечния живот, т.е. към безсмъртието. Това е крайната цел на алхимията. Това е крайната цел на алхимията. Да бъдеш истински алхимик, това значи да придобиеш безсмъртието. Всеки учен се стреми към безсмъртието. И като не може още по естествен път да го придобие, той пише и изобретява неща с цел да обезсмърти името си. Да обезсмърти човек името си, това значи той сам да живее в бъдещите поколения. Всъщност и като умре, човек продължава да живее в необятната природа. Дали съзнава или не съзнава това, той живее. За предпочитане е да съзнава нещата, но и като не съзнава, фактите пак остават верни. Желая ви да бъдете истински алхимици, да придобиете безсмъртието. Тоест, това е една задача, една насока, която учителя ни е дал, и за това има и методи, които можем да прилагаме, и те, според мен, някои от тях, които тук споделям, не биха изисквали някой да е много напреднал адепт от бялата ложа, за да ги прилага. Има много прости неща, които можем да прилагаме с постоянство всеки ден, и каквото трябва, то може вече да почне да се развива. Значи с светлината и слънцето и огъня, с това да започна. Значи посрещането на изгрева това е известна практика. Много ценни неща дава това. И учителя, тук искам да ви прочита едно сравнение, което той дава. Ако един човек ти е обещал след първия лъч на слънцето ще ти даде една сума от 100 000 английски лири, питам те сега, ти, който искаш да оправиш работите си, ще останеш ли в леглото си при изгрева на слънцето? Ще станеш половин час преди изгрева на слънцето, ще се умиеш, ще се вчешеш, ще гледаш часовника си. Защото ако изгубиш една минута, отиват всичките пари. Ранното ставане има подобно значение. Ние сме дошли на земята, имаме много падежи. Много неща за плащане, така да кажем. Като казвам, че трябва да станем сутринта, имаш падеж да ти внеса 100 000 английски лири. Сутринта трябва да станеш рано, да си буден в момента на този падеж. Или сутринта трябва да станеш, за да правиш упражненията и да дишаш чист въздух. Това не е заради мене, а заради вас. Това служи за ваше благо. Ние не трябва да изоставяме благото. Също така, друг метод за работа с слънцето, освен посрещането на изгрева, това може да бъде слънчевите бани, да се излага тялото на слънчеви бани, но това е важно да се прави до обяд. След обяд действат други лъчи. Те не са благоприятни за печене, така че който прави слънчеви бани да е до обяд. Аз съм правил експеримент, даже опит, даже на ранни след изгрев, т.е. да се прави
слънчеви бани на ранното слънце, след изгрев също е много хубаво. Сега може да е малко хладничко, ако времето е хубаво и не ви е студено, и това може да е ценна опитност, но общо взето да не е след 12, за да не се свързваме с неблагоприятни лъчи. Също така друг начин е и излагане на гърба на залязващо слънце. Това за вътрешен мир. Който иска, нали, да придобие вътрешен мир, много хубаво, много приятно упражнение и може да се усети много, много бързо ефекта. Препоръчвам ви да опитате. На Земята имаме 4 среди, които са понятни. Твърда, течна, въздухообразна и етерна. Твърдата е, по която ние ходим. Течното е, в което рибите ходят. Въздухообразното, в което птиците хвъркат. Етерното, в което човек мисли. Етерният свят е свят на човека. Ние живеем във въздуха, ние мислим в етера. Мислите се пренасят много лесно в етерното пространство. И светлината, и тя се пренася. Днеска мисля, че в беседата имаше там за етера. Ето пак алхимично така. Казвам, в новите възгледи на човека, сегашните хора, живота не е нов живот. Всичките хора живеят минал живот. Рядко ще срещнеш човек, който живее настоящето. Все минал живот живеят. Много мъчно е да живееш настоящето. Той понятие, което имаме за Вселената, не е за настоящето, то е минало. Има някои звезди, на които светлината достига до Земята 100 години, на други за 1000 години, за 200 000 години, за 500 000 години. В новата философия някои астролози изучават, че е имало планети. В новата философия някои астролози изучават, че е имало планети. Онези, които не разбират астрологията в алегория, казват: Марс е такъв, Юпитер е такъв, Сатурн. То са алегории. Всеки човек в мозъка си има едно слънце, в сърцето си има една месечина. Всички звезди са вътре в него. Човешкото сърце, то си има вътре планети. В главата си има един Юпитер, в главата си има един Сатурн, който критически гледа на работата. В главата си има и един марсианец, който обича да воюва. В главата си има една Венера, която обича с любовни работи да се занимава. В главата си има един Меркурий, който се занимава с търговски работи до лъпчилък. Малко грубо е казано. Търговия върши, много добре работи и сближава хората. И сега за вътрешното слънце. Това е, нали, нещо, което ние можем да обърнем внимание. Различните планети си имат различни центрове, които се проектират в една или друга част на мозъка, в едни или други мозъчни центрове. Примерно Венера има 3 места, на където се. Задната част, учителя нарича това любовта на младите. В задната част също, нали, се дава, че е дадено, че там обитават цели племена от изостанали същества. Ние с нея трябва да внимаваме, нали, така да кажа. Задната част на глава. Венера. Едното място. Другото място е предната част на главата, над челото, центъра на милосърдието, проявената Божия любов, и вече божествената любов е на върха на главата. И също така учителя дава, че дървото за познание на добро и зло, това е задната част на мозъка. Предната част на мозъка е дървото на живота. И божествената любов представя плодове от дървото на живота, с които ние трябва да се храним, за да станем безсмъртни. Тук имаме и конкретни френологични съответствия и то практически, освен тези изследвания, които учителя е правил по френология в началото на 20 век, той е давал в беседи и конкретни практически методи как да развиваме мозъчните центрове. И основен метод за това може да бъде, когато се концентрираме на даден мозъчен център, повече кръв и енергия започва да приижда към него и оттам силите, способностите,
уменията, които са свързани с него, те постепенно могат да се развиват. Чувствата се захранват с енергия. И кръвта, нали, също и като преносител. И това е един от начините за преодоляване на устаряването или за подмладяване, да работим. Една от причините, поради която хората устаряват, е, че не си захранват мозъка с достатъчно кръв и енергия, а ние, концентрирайки се, особено на висшите мозъчни центрове, тази кръв и енергия може да започне да приижда и съответно това да повлияе дори и физическото тяло, защото мозъка е свързан с тялото. И също така някои мозъчни центрове са свързани с висши същества. Примерно центъра на милосърдието е свързан с висши същества, в които няма страсти, а центъра любов към Бога, Сахасрара, с висши същества, които произхождат от първичната светлина. И също така, това е от най-важните центрове, центъра любов към Бога. Учителя също така дава смисъл, че някой казва, помолихме се, но не ни се помогна. Апаратът не работи, зараждясва. Когато апарата работи, центъра любов към Бога, помощта ще дойде. Имам един въпрос. Да. Може малко да разясниш какво според тебе, какво влагащи в думата концентрация. От една страна да се концентрираме в самия център, да мислим за него като такъв, или да използваме този център за някаква практическа. Значи, основният метод е с концентрация, мисъл за самия център. Даже можем, примерно, музикалните центрове да си ги докоснем така с показалците, да отбележим местото за начало, нали, и почваме да се концентрираме на това място, мислим за него. И постепенно, нали, колкото повече човек практикува, може да се почне да се развива едно вътрешно усещане за тези центрове, само като помислиш, даже без да го докосваш и да се намира къде. И след време, примерно, направиш си упражненията там с различните и това вътрешно усещане, активиране, то може да почне да се усеща. Това е нещо, което може да се развие. Някои сестри съм разбрал още от първия път, правим, понеже аз като правя лекции, не предпочитам с практически занятия да са комбинирани с упражнения. Някои още от първия път са усещали. Една сестра ми разказа, имало е, сега дали след COVID или някакво друго заболяване, изгубило се обонянието. След като сме направили още на първия път френологични концентрации върху мозъчните центрове, обонянието и се е възстановило. Това е случай, който там в София на лекциите една сестра спомена за това нещо. Да кажем, на всеки център по 2-3 минутки, но въпросът е да се прави редовно, за да има постоянство и да се зареждат редовно центровете, като аз тук бих, нали, като по-важни центъра бих определил тези. Центъра между веждите, после мога да прочита за него, който учителя нарича определя го като мястото на духа. Също така божествения ум, музикалните центрове, които са в края на веждите, 2 вертикални ръбчета. След това центровете на вярата, които са над музикалните, отстрани над челото, отгоре. Тези центрове на вярата са свързани с 12 способности, 2 от които интуиция и ясновидство. И също така е свързан, център на вярата е свързан с причинния свят. Тоест това е много сериозно ниво. Може да направим, ако остане време, ако имате... Но нека първо да мина упражнение, това да прочета някои неща да споделим и после, ако има интерес, може да направим едно общо упражнение. Така, следващия център на милосърдието, който е на 2 см над челото в средата, като пак, нали, тук можем да се концентрираме на него, но може да се сложи дясната ръка и да зареждаме, активираме с енергия и пак да се концентрираме. Тоест тук може и ръката да сложим. И този център, той е разумен център, свързан с висши същества и спомага за кармична трансформация. И от тук и това блаженство, блажени милостивите, защото те помилвани ще бъдат. Когато имаме
развито милосърдие, орисницата или лошата съдба отстъпва. Тоест, това е начин, по който ние преодоляваме лошата карма, старата карма от миналото, без милосърдие не можем да бъдем ученици, според учителя. Това е много важен. Значи, следващия, той е център, на който се проявява Венера също, проявената Божия любов, а вече божествената любов е на върха на главата, зенита, най-високото място. И когато говорим за любовта, мъдростта и истината, определени клетки в мозъка възприемат и пречупват очите на мъдростта. Те са в предната част на главата. Други клетки на любовта, клетките на любовта, които са, те са в горната част на главата, зенита, най-високото място. И това е малко така, нали, в хронологичната, пак има връзка, нали, и с живота, безсмъртието, любовта, но сега да се върна към вътрешното слънце. Учителя също така е дал, че ума на човека трябва да е свързан с центъра на Слънцето. Като това, нали, ние мислейки за Слънцето, то пак е връзка, посрещайки го е връзка, но това нещо може да бъде и като отделна практика. Просто ние мислено да се свързваме с този център, може да се ползва формулата ще стана светъл и ясен като Слънцето. Ние, произнасяйки мислено дадена формула, мислейки за то пак е връзка. Но има и начин, има начини за работа с вътрешното Слънце или третото око, което е. И да прочета тук някои неща в тази връзка. Средата на човешкия мозък се намира тъй нареченото летящо око на душата или вътрешното слънце на човека. Ако това слънце не грее в човека, нищо не става от него. Той играе роля на трансформатор в човешкия организъм. Когато външната енергия прониква в мозъка на човека, този възел или окото на душата препраща тази енергия по целия мозък. Той има и други свойства, освен това да трансформира слънчевата енергия. В мозъка има и друг трансформатор, който препраща слънчевата енергия по цялото тяло. От правилното трансформиране на тия енергии зависи здравословното състояние както на организма, така и на чувствата. Значи това око е трансформаторът на божествената енергия в човека и създава условия за неговото проявление. Следователно, когато това слънце свети в човека, в него има радост и веселие. Така и конкретно като методи, които учителя дава за работа с това око, което е вътре в мозъка. Значи в трета серия на Сила и живот в неделни беседи, Светилник на тялото, виж тая беседа, препоръчвам ви. Има е в тая книжка за новите учи, цялата съм я дал, но там учителя дава два метода за работа с трето око. Формула, която искам окото ми да бъде светло чисто, за да бъде такова и цялото ми тяло, и съсредоточаване в окото на душата. Сега аз ви предлагам да я кажем 3 пъти тая формула заедно и после да прочита, нали, какво учителя дава за нея. Искам окото ми да бъде светло чисто, за да бъде такова и цялото ми тяло. Искам окото ми да бъде светло чисто, за да бъде такова и цялото ми тяло. Искам окото ми да бъде светло чисто, за да бъде такова и цялото ми тяло. Какво е разбирал Христос под думите светило на тялото ти е окото? Според съвременните схващания, окото не може да бъде светило на тялото. Христос влага една дълбока идея в тази мисъл. Онези, които не са проучвали устройството на окото, малко разбират неговото естество. И аз казвам, че даже 1/1000 част от устройството на окото още не е проучена. Ако аз бих опитал да опиша окото, бих влязал в стълкновение с всички учени хора. Първата функция на окото е да събира и разпръсва лъчите. Събира ги отвън навътре, а отвътре ги разпръсва. Когато този процес живота се измени и ако започне да събира лъчите отвътре навън, а ги разпръсва отвън навътре, тогава се ражда дисхармония в човешкия ум.
Вие имате по две очи и за това ще запитате. Ще ме запитате, за кое око говори Христос, за дясното или лявото. И наистина Христос не казва, ако очите ти са светли, а казва, ако окото ти е чисто. От тук се вижда, че Христос говори за едно око, което е вътре в центъра на мозъка. Зад двете физически очи. И тук метода. Поне една година дръжте в себе си следната мисъл. Искам окото ми да бъде светло чисто, за да бъде такова и цялото ми тяло. При това положение вие бихте спечелили много повече, отколкото ако бяхте слушали всички проповедници в света. Онзи слънчев лъч, който идва отгоре, произвежда много по-добър резултат от всичките печки в света. Такъв е божественият закон. Спрете сега ума, мисълта, волята и сърцето си върху това око и запитайте се всеки един в себе си кой ден от замътването сте. Ако са се изминали 10 дни от замътването, ще кажеш, мамо, още не е време. На 15-тия ден майката започва да коткодяка, но ти ще кажеш, мамо, още не е време. Като дойде 21-я ден, ще кажеш, мамо, време е вече. Така и аз ви казвам клок, но в това отношение съм профан и не зная в кой ден на замътването си е всеки от вас. Това ще познаете по вашите пориви, желания и мисли. Ако от днес всички проповедници, свещеници, учители, съди в цяла България, пък и в цяла Европа, започнат да мислят за това око, щяхте да видите какъв добър резултат щеше да има. Ако българите направят първи този опит, ще видят как в една година ще има подобрение и в умствено и в душевно отношение. Мислете за окото, което Христос е вложил, защото Той във всички и във вас ще се породи божествена мисъл, обич и добрина. Когато намерите това око, ще бъдете всички безсмъртни. То съживява. Това е искал да каже Христос. Всеки, който иска да бъде безсмъртен, да намери своето око. Тази е мисълта, която Христос е вложил в този стих. И аз в тази връзка, разглеждайки постигането на безсмъртието, което е една от целите в алхимията, давам този метод като един от основните в тази насока. Да. Искам само да допълня. Чел съм и то наскоро някъде в беседа, че точно за този стих, че искам окото ви да бъде. Да. Това око, казва учителя, е душата на човека. Летящото око на душата, по друг начин го нарича. Да, има връзка и с това, да. Значи, това око е вътре в мозъка, когато се концентрираме зад физическите две очи, но този център, който е между веждите, това е друг център, мястото на духа, с него също може да се работи и той също има значение. А може ли да добавя още нещо, което учителя много съществено, което той дава? Той дава две упражнения. Едното от 6 април до 6 октомври упражнението Мога. И от 6 октомври до 6 април упражнението Будя. И двете в текст и в песен са за така да изгрее моето вътрешно слънце в мен. Да, ето още един метод, който можем да прилагаме. 3 години живях на село, значи той го препоръчва 6 години да се прави. Аз успях 3, защото след кои семейни обстоятелства ме накараха да не мога да го изпълнявам ежедневно. Установих за себе си, че много по-лесно ми се получаваше да запаля вътрешното слънце в мен, когато навън е облачно, защото упражнението го правех до морето на една скала. Всеки ден, и зимата, и лятото. Когато грее слънце, явно физическите сетива се отвличат. Когато беше облачно или бурно море, буря, силен вятър и така нататък, тогава, дето се казва, само се палеше това слънце. Препоръчвам го, който има, защото това се иска да имаше физическото време да го изпълняваш. То заема повече време, но е невероятен метод.
И колкото повече човек развива способността за концентрация, след време дори да има облаци, ти направиш ли връзката? Не, напротив, аз установих, че Да. благоприятните обстоятелства са за запалването на вътрешното слънце за мен. Беше когато има облаци, не когато свети. Да. И още за този център между веждите да прочета. Ще имате предвид следното правило. Когато сте развълнивани сутрин или вечер, концентрирайте ума си или към края на носа, или към центъра на веждите. Защо? Във веждите вътре между космите има празнина, наречена празнина на безмълвното наблюдение на Божествения ум. Ще се концентрираш, ще държиш ума си буден, докато ти дойде една светла мисъл, едно просветление. Да кажем, че решаваш един важен въпрос. Спри ума си върху него и след малко ще проблесне една малка светлина. Ще ти дойде една светла мисъл, която ще те напъти към този път, по който трябва да тръгнеш. Някой път, когато на хората им дойдат големи страдания, свиват веждите си. Когато човек свие веждите си, той несъзнателно концентрира ума си към центъра на веждите. Щом концентрирате ума си нагоре, вие го проектирате от центъра на главата си към Слънцето, т.е. към централното Слънце на духовния свят. Ние определяме, че Бог е над главата ни. Не мислете къде е Бог. Щом проектирате ума си към веждите нагоре, непременно твоята мисъл ще донесе някакво благо в живота ти. И за този център учителя също дава, че когато го намерим развие, няма да бъдем повече разпъвани. Това е във връзка с центровете. И тук искам накратко да спомена и за някои методи за работа с другите елементи. За огъня, то вчера се спомена, и тя и Силва спомена, огъня може да внесе нещо красиво в човека, освен слънцето, да гледаме. Гледането на огън също е много ценно. И ако нямаме камина или огън запален, дори една свеж да се запали и вечер преди сън човек няколко минути да се съсредоточи в пламъка на свещта, това също много ценно може да бъде за релаксиране, за пречистване, за... И след това се спи, много хубаво може да се спи, ако човек е правил такава упражнение. Какъв е начинът да се здобием естествения начин, без да ходим до аптеката с мелатонин? Тя каза, два са. Гледане на слънцето и гледане на огън. Това го поръчвам, много е приятно, много лесно упражнение и ако се прави редовно, особено преди сън, и то когато, примерно, ако е тъмна стаята и сме запалили свеща, то вниманието по естествен път може да се привлича и това зареждане, това свързване с тези светли енергии може да е много ценно. За въздуха, въздушния елемент, това е много важен метод в школата и той има значение и за здравето, и за чувствата, и за духовното развитие. И даже учителя в една беседа дава смисъл, че като дишаш дълбоко, ще познаеш Бога. Тоест, това е метод, който може да ни доведе до много високи духовни нива на развитие. Но важното тук е да развием способност за все по-дълго и по-дълго задържане на въздух. Това упражнение с лявата и дясната ноза за следуването, може да е ценно, но то е по-лесното упражнение. Докато задържането по време, значи поемаме дълбоко въздух, задържаме въздуха и се стремим колкото се може по-дълго време да задържим въздуха. И тук има някои такива количествени мерки, които учителя е давал и да ви ги спомена, да ги имате предвид. Значи, ако нямаме една вдишка, задържане и издишване в минута, нямаме никакво ново учение. Това аз го разбирам, че минимум това, което трябва да постигне, е, че да можем да задържаме по време на упражненията така вдишване, задържане и издишване за една минута общо. След това вече на по-високо, по-нататъка, една минута задържане. Дишането, способността за задържане на въздуха е пропорционална на търпение. Колкото повече можем да задържаме въздух, толкова по-търпеливи човек. И който задържа 100 секунди, той е много търпелив човек. Това е търпението, е качеството на любовта.
След това на по-нататъка 2 минути, 2 минути задържане на въздух, каквато и болест да дойде и да се... 3 минути е вече за постижение. Може и повече, нали? Тук да не куня, но е възможно, гарантирам го. И докато стигнете молитвата Отче наш на едно дишване, задържане... Ето това вече е сериозно. Но първо да сме развили способността за дълго задържане, като начин е с 1-2 секунди всеки ден, по-малко, но редовно да се прави. Да. Искам да кажа, че учителя е казал, ако не можеш да задържиш 2 минути и половина дъха си, не можеш да бъдеш в школата. Да. И тук, нали, понеже стана въпрос за добрата молитва, и за добрата молитва има. Значи, той и за двете дава, но за добрата молитва, че като идем, нали, в другия свят, пред райските врата, нали, един изпит да кажем добрата молитва с задържане на въздуха и който я каже да го пуснат. Нали. Така че хубаво е да тренираме от сега. Нали. Има и по-високи нива, нали, но по мое изчисление някъде около 2 минути и 20 секунди, ако не бърза много човек. Но първо трябва да се развие това нещо. Но който му е трудно, нали, за добрата молитва, с Отче наш, ако прави това не е малко, около 1 минута на спокойствие без бързане и в акордирана човешката душа, нали, там разговорите с учителя, което има и начин 10 пъти Отче наш една след друга да се каже. Значи поемаме дълбоко въздух, задържаме, произнасяме молитвата, издишваме, малка почивка и така 10 пъти общо. Това е по-различно, отколкото ако се каже наведнъж добрата молитва, но пак е много силно и много ценно упражнение. Може с това да се започне. И друго, което е, освен, нали, с молитви, може и формула да се казва. И че по този начин, като такава формула, тя може да бъде благо и за съществата в другия свят и се фиксира. Тоест, някакво усилване на силата на формулата, аз така го разбирам. И особено ако тук работим с ватанските формули, древни думи, за които после искам да прочета също. За водата, накратко да спомена, пиенето на гореща вода, предполагам всички го знаят тук, но като мерки, нали, все пак да не се ощабваме, т.е. да не е толкова гореща, че да се изгаряме, да бъде гореща, но така както, нали, да е възможно за пиене. Също така, освен външното приемане, метод, който учителят е дал под душ, когато се къпим, с гореща вода, докато водата ни облива от душа, 3 пъти да се каже Отче наш. 1 път за ума, 1 път за сърцето и 1 път за тялото. И по този начин тялото може да всмукне жива вода, толкова колкото ни е необходимо. Ето, жива вода чрез къпане. Някой път дори примерно при някакво такова напрежение или дисхармония, една такава баня с Отче наш и много бързо... Ето, така, да. Това получи... Да. Така, още друго за водата, което се сещам тук алхимически, поставяне на сребро или злато във водата и по този начин силите на... Значи, среброто като проводник или портал, представител на лунните енергии, златото за слънцето. Но да се правят в отделни съдове, примерно една златна, една сребърна, отделно да не се смесват. И сребърната вода може да има пречистващо и лечебно действие и също за освобождаване от дисхармонични състояния. Т.е. действа и на вътрешно ниво. А златото за внасяне на жизненост, енергия, слънчевия принцип, като тук с метала, освен, нали, водата, метод, който дава учителя, с златна монета, но хубаво е да е висока проба, също така да се масажира палеца на ръката, това за внасяне на разположение. Препоръчвам го един път, нали, си струва човек да инвестира, нали, си има златна монетка или пластинка, малко кюлче. За тези, които са ювелирни,
тези, които са пръстени хълки, те може да са с по-ниско качество, по-ниска проба на злато. Желателно е да бъде най-високата проба. 3 девятки. Значи има в някои банки предлагат такива като малки пластинки или кюлчета или от Тавекс, мисля, че смисъл да бъде висока проба, нали? То пръстен може също да, обаче няма да е също, защото те там златото е по-малко. Да се прави, нали, за алхимични нужди с висока проба метали, струва си инвестицията. Аз бях донесъл сребърна вода от къщи. Ако някой иска малко да опита, после може да налея. Но това е нещо, което може човек сам да си прави. И другото нещо, което е, от пръстите на ръцете излизат лъчи и даже примерно за средния пръст Сатурновия, мисля, че учителят беше дал смисъл, че по-силни енергии даже отколкото златото и среброто. И ето по този начин първо слагаме водата, нали, с злато или сребро, след това, преди да я изпием, като е стояла поне една нощ, така, с метала, в един по-широк кръг можем да потопим всички пръсти и да се каже молитва, формула, особено на ватански. И това, за което ние, примерно, ако ни трябва да се лекуваме или да решим някакъв проблем, нали, това чрез ръцете също да се насити и чак след това да се пие. То може и само ако го кажеш или го помислиш, но когато и пръсти са натопени, там вече силата може да бъде... Това ще кажа, че има в българската традиция един ритуал, така наречения мълчана вода. Той се прави на 21 декември. Водата се остава да престои през нощта и на другия ден се пие, но също може да се... Ето вид в вербалната алхимия, както хомеопатия, нали? Но когато и с потапени на ръце, още по-силно. За храната, нали, тук мога да кажа и за водата, също, че ние знаем за формула преди хранене да се казва Божията любов носи изобилния пълен живот, но учителя дава една формула, която да се казва и по време на хранене. Искам да... Тук дали бях разпечатал за това. Значи, формулата е Господи, желая всичкото си сърце, всичкия си ум, всичката си душа и сила да изпълнят Твоята блага воля без никакво изключение. И тази формула, където и да ходим да я кажем, когато се храним и даже когато спим, т.е. и по време на сън да се казва тази формула. Тази формула е за всеки от вас. Т.е. по време на храненето, докато дъвчим, тук приемам, че става, нали, за хора, приемащи чиста храна, да се свързва, алхимично свързване на словото, на формулата, на името Божие с храната, нали? И малко да прочета, имаме ли още малко време? 46. За алхимия на словото, в тази връзка, малко да прочета. Да, след още малко и да приключим, нали, като една висша степен на алхимия на словото. Размишлявайте върху думата търпение и извлечете дълбокия смисъл, който се крие в нея. В българският език тази дума е много силна. Всяка дума крие в себе си известна сила. Ако концентрирате вниманието си върху дадена дума, вашият мозък ще се свърже с силата, която е вложена в нея и ще изпитате едно ободряване или отпадане според характера на думата. Тоест думите си имат определена сила, енергия, ние произнасяйки ги, мислейки дори, това е едно свързване и колкото повече това се насища, това може да бъде силен дори и за лечебен ефект. И ето тук, ако някой туберкулозен повтаря няколко пъти на ден думите ще оздравея, той наистина ще оздравее. Как лекуват днес туберкулозните? Турят ги на легло, да не се движат нито наляво, нито надясно, хранят ги на особен режим и нищо повече. Не, нека оставят болния свободен, ако иска да лежи, да лежи, ако иска да се разхожда, да се разхожда. Но да започне да произнася много пъти на ден думите ще оздравея, като постепенно увеличава и стигне до 1000-2000 пъти на ден. Първия ден да произнесе тия думи 100 пъти, втория ден 120 пъти, третия ден 150 пъти и така нататък, докато дойде до 1000 или 2000 пъти. Така може да се лекува
всяка болест, всяко обезсърчение. И тук нали, по този принцип, ако ние произнасяме древни свещени думи на ватански език, там ефекта може да бъде много силен и това да има значение не само за физическото тяло, но и за духовното развитие, дори за освобождението. И тук да ви прочета за ум, която е дума от ватански език, а ум и он са думи от ватански език. И тъй има работа за всички души, и за напреднали, и за ненапреднали. За всички има условия да се развиват и усъвършенстват. Сега, понеже всички ще направим крачка напред, аз ви давам думата ум, която можете често да произнасяте. Скръбни ли сте, болни ли сте, неразположени ли сте духом, произнесете тази дума няколко пъти. Тази дума има сила за вас, а не за външния свят. Има свещени думи, каквато е и думата ум, които трябва да произнасяте често, даже да не разбирате смисъла им. Духът ви ги разбира, а това е достатъчно за вас. А ум е дума на духа. Изпеете ли тази дума от неговия език, той ще ви разбере и помогне, защото разбира и знае нуждите ви. И накрая да спомена и някои други думи, които учителя е давал. Също на ватански Ханизе Беримезай Земе Разахеси. Има беседа Ханизе от окултния клас. Значи, Ханизе, това е реалното в света. Земеразахеси, пътят на живота тя определи. Ханизе предизвиква слънцето да грее. Или Ханизе предизвиква слънцето да изгрее. Имаше въпрос, вие ли сестра питахте, нали, за място за... В смисъл, ако някаква част от къща, нали, да се пречише, да се... Ето, формула, която предизвиква слънцето да изгрее. И също така за реалността, за реалното в света, когато ние насищаме дадено пространство с такава формула силна, нещата могат да бъдат на съвсем друго ниво. И във вода може, и без вода, и в себе си. И тези сили, те вече могат. Да. И още една формула, която съм дума. Хаинзо, когато искаш да примириш хората. Хаинзо, когато слизаш да помагаш. Тоест, дума, която може и да излъчи за други, като мантра или формула за помагане на други хора и за примиряване. Използвал съм на събрание на Софийска братска общност, помага и може да имате предвид и вие, нали, преди братска среща, нали, за хармонизиране да се използва. Общо взето това, аз някои неща малко съкратих, нали, за да флем времето, но ако някой иска, нали, мога да му пратя после през интернет или по друг начин да му пратя текста на беседата. Някои неща ги има в книжките, които съм донесъл. За подмладяването, там отделна лекция може да се чете отделно. Ако има интерес, може за някой друг събор да направим. А който иска, може да ми даде телефон, да го добавя в групата по алхимия и там да получи файловете по темици. Да, това е за сега. Благодаря. 12.